Агентурят JCB. Само да му чупим колата. Той заслужава. Емил Петров Мренкалото заслужава да му бъде колата унищожена. Заслужава. За една багерна кофа по тавана на колата. За това заслужава. Защото е голям грубиянин. Голям смотан грубиянин. Това е. Нищо не става от него. Ето е. Голям лицемер. Това таксиметров идиот. Това таксиметров свето идиот. Ето е. Нищо не става от него. Не става нищо от него. Само да му загребим колата и да му я турлим в пресата за коли. Да ме направим колата на ваденка. На смачкана баничка. Смачкана баничка от ламарина. Това е. Как искам да му загребя колата с JCB-то. С JCB-то да му загребим колата. И да му турлим колата на високо. И това на високо, ма колата искам да турлим в специално ремарке за мачкане на коли. В мобилна преса. Мобилна преса за коли. Това е.